да се признаем, ние с това жени се, че сме страшни иначи. Ние еднощ се скарахме с моен мъж и мен като ме фана и найти, оттам се изтъпанихо през ветеринарната лечебница. Чукам на вратана и викам, докторе, и то се показа и вика, какво стринке, кравата ли ти е болна? Викам, на крава на хина има нищо, та се лежи и се преживя в хлева. И аз съм болна, докторе, ето съм дошла да ме прегледаш. Абе, стринке, ти не знаеш ли, че аз съм ветеринарен лекар, не съм хуманен. Абе, я знае, че съм ветеринарен, ама слушай за какво съм дошла и ще се кандисаш. Станвам утрено рано като кокошка, работя като конь, хрёскам се като куче в воденица. А пък мъжът ми, га се върне от работа и стетен се на кроватя, вземе вестника, чете и вика, хайди, нагадай да ядем, какво самоташ като патка. И какво да правя? Нагодя тогава да ядем, то взема едно лъжица на куса от манджа, на какво съм сварила, вика, нали са крава, сварила съм манджа като за крава. Та затова съм дошла, докторе, ага бях младата, бях мила и драчка, пък азга съм крава. И то тогава му вика, позасмесвата, че вика, хайде, стринке, събличай се да те прегледам. Докторе, ти нагадаш ли кравно да се разпременуват? А сей с дрип, ще ме преслушаш и отпреше и отзад. И то за слушалките ме преслуша и отпреше и отзад. И я му викам, докторе, от какво съм болна? Стринке, аз на кравите не казвам от какво са болни. И доде да се осетя на боборека едно шишо, едно кило лекарство, фанава за носа, вратна ми главата и за да ми го сипва в устаса. И я викам, бегай, докторе, той крава да се ни е било ясно.